Добре дошли в община Челопеч. Диана и Марин ни събраха тук, защото са решили да скрепят връзката си с брачен съюз. О, красавицата на мама! О, мама! Красавицата на мама! Добре си скъпах. Да. Диана Цветославова Йончева. Съгласна ли сте да сключите граждански брак с Марин Янков Попов? Да. Марин Янков Попов. Съгласен ли сте да сключите граждански брак с Диана Цветославова Йончева? Да. Обявявам гражданският брак между Диана и Марин Попови за сключен! Както пръстените нямат край, така да няма край и любовта ви един към друг. Обещавам ти всичко. The dream I'm dancing on.
Still I'm dancing through a dream with an angel. I don't wanna lose a part of your heart. Still you give me all the words I believe in. And I know that we will. Омарин хареса се с Диана и започна Ариана. Диди беше ученичка, но успя да го погадаличка. Грамофон, че тя му купи да се слуша хеви метал за капути. Секс на издеци, те си свиха и пардон от речика изтриха. Like I'm dancing, never danced before. Like I'm dancing, dancing with an angel. Like I'm dancing, a dream I'm dancing on. Like I'm dancing, dancing with an angel. И настана металия с много момента бира, водка и ракия. Джиотиера, Марина, да ти обясням, знаеш, не? Ето, човека си знае работа. Без ръце. Никакви ръце. Гейна! Нямам! Ти имаш дръжки винските.
Сега трябва да се обърнеш и да хвърлиш. Иначе няма да е честно, ако ги гледаш. Кой е това? Не е кума. Венци е следващия. Знаете, не е комата. Комата го хвана. А ти супер. Комата. Комата ще правим ли пак и такава сватба? Същата сватба! Същата. Моето предложение или предполагам, че и вие ще изкъпите да наречете тортата под звуците, под нежните звуци на група Slayer, на вокално-инструментална банда Slayer. Да знаеш, само единствен път ще дадеш нощ в ръцете на жена, иначе после няма даваш. Гледай какво става, даде го веднага. А вече се разкисна топтата. Ай, по-живо! Ай, ладно, не ми мишали! Плеска, плеска! Диана, внимавай, че след това е негов ред. Чухме, че произвеждате един млечен продукт. Какъв е той? Сирене! Сирене! Сирене!